19 февруари, ден на почет, 145 години от гибелта на Апостола на свободата. Със знака на Стара Загора бе отличен 18-годишният Величко Дончев. Момчето върнало чанта с пари. Международен турнир по художествена гимнастика в Стара Загора за Купа Берое. Госпожи и господа, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Стара Загора се поклони пред паметта на Апостола. Звенци и цветя отрупаха днес старозагорци паметника на Васил Левски по повод 145 години от гибелта му. Звенци и цветя отрупаха днес старозагорци паметника на Васил Левски. Стотици граждани дойдоха да се поклонят пред паметта на Апостола на свободата по повод 145 години от гибелта му. Общоградският ритуал започна с заупокойна литургия, отслужена от старозагорския митрополит Киприан и свещеници. Духовият оркестър и почетна рота на старозагорския гарнизон също се включиха в поклонението. Знал ли е някогашният дякон, че краткият му живот ще надхвърли възможните човешки граници, ще прескочи тревността и ще отиде в безсмъртието. Едва ли има време и място, за да се спре на собствената си личност, тъй кръвно вдадена в едно гигантско дело, за да начертая посмъртни съдбини. Ученици от средно училище Васил Левски разказаха за живота и дейността на Апостола на свободата в поетичен рецитал. Смъртта на едного промени живота на всинцани, каза в художествената си изповед актьорът Ивелин Керанов. Какво ни питаш днес, нас? Сегашните волнодумци, овчедушни, кажи дякоре! Мълчиш. Висиш по министерски кабинети, канцеларии, училища, висиш къде ли не и мълчиш! Раздявате като знаме кой ли не, а ти мълчиш. Честваме те като светия, а ти пак мълчиш. Мълчим и ние. Но само днес. А утре, що ми стрезнеем, забравяме думи, клетви. Забравяме, че синьото на очите ти ни гледа с обич. Но и с малко укор. Забравяме простичкото ти слово, което сме поели още с майчиното си мляко. Забравяме волния ти нрав и треперим за осигурената си мизерия. И немеем и се смеем на всеки, който тръсне да работи за святото твое дело. Забравяме, че преди 145 години един велик българин увисна на бесилката със страшна сила и я превърна в разпятие. Увисна с вярата в Бога и с вярата в народа си. Прости, Апостоле. Емоционално слово произнесе и заместник кметът на община Стара Загора Иванка Сотирова. Всички ние тук, всяка година, заставаме на това свято място. И се опитваме да си припомним заветите на Апостола. Да си припомним тази знаменателна фигура, която времето не успя да оскверни. Може би единствената фигура, която осъзна, която остана в съзнанието на българина с най-величавата си мощ. Единственият интелектуалец, който успя да внуши на раята българска, че изход от робската психика е само свободата. Днес тук, на това място, мисля, че можем да закрещим. Трябваш ни, дяконе, трябваш ни днес, трябваш ни отново, за да обединиш тази българска
рая. Трябваш ни, за да внушиш на политици, държавници, общинари, че всички ние сме длъжни да служим на народа, че всички ние трябва да бъдем водени от единствената етничка цел за благото на България, за благото на нашия прехубав град. Не ни трябват дребни дразги, трябва да имаме самочувствие, да можем да ги превъзмогнем и да имаме тази сила. Затова ни трябваш, дяконе. Венци и цветя пред паметника на Левски бяха поднесени от името на община Стара Загора, Старозагорския военен гарнизон, Общинския съвет, областният управител, Средно училище Васил Левски и Старозагорската митрополия, Шесто основно училище Свети Никола. Пред паметта на Левски склониха глава заместник кметовете на община Стара Загора Иванка Сотирова, Красимира Чахова и Анчо Калоянов, председателят на Общинския съвет Таню Брайков, областният управител Гергана Микова, заместник областният управител Петя Чакърова, депутатът Радостин Танев, бригаден генерал Костадин Кузмов, командир на Старозагорския гарнизон, общински съветници, представители на политически партии. Стотици граждани и деца от Старозагорски детски градини и училища също положиха цветя на паметника. Кметът на Стара Загора, председателят на Общински съвет и заместник кметът по образование организираха среща с Величко Донков. 18-годишният младеж от дом Мария Терезия, който намери и върна на собственика чанта с пари и документи. Той получи знака на Стара Загора като жест за своето добротворчество. Вижте още. Поканих Величко тук, за да благодаря за достойната постъпка. Случва се в живота на всеки да покаже човешката си същност. Това, че Величко е реагирал по този начин, особено в неговото положение, е показателно. Величко е достоен човек, пример за подражание, каза днес кметът на Стара Загора Живко Тодоров на среща с 18-годишният Величко Донков. Случва се в живота на всеки да попадне в различни ситуации. Но вече от всеки отделен човек, от реакцията му, се показва какъв е той като същност. След като това момче е реагирал по този начин и е върнал една голяма сума пари, особено в неговото положение, в което разбирате, че той се нуждае от средства и те няма да му бъдат въобще излишни. Но самият факт, че ги е върнал, показва, че е един достоен човек и е за пример, за подражание на много други хора. Момчето, което живее в дома за деца, лишени от родителски грижи Мария Терезия и учи в професионалната гимназия по механотехника и транспорт Стара Загора, намери чанта с пари и документи и я върна на собственика й. Величко не е взел парите, защото е морален и достоен човек, а такива хора трябва да бъдат уважавани, допълни кметът. Той съобщи още, че бизнесмен, пожелал анонимност, е заявил, че поема издръжката на момчето след напускането на дома и бъдещото му учение. Той ще му осигури квартира, ще плати и таксите и издръжката за висше образование. Разговаряхме с него, той мисля, че също започва да набира в себе си инерция и сила да учи висше образование. Сега в момента има още година и половина да завърши средното си образование, след което има желание да продължи, след като има човек, който му помага, и по този начин да сбъдне мечтите си, да си намери професия, която той иска. Това смятаме, че ще е от една голяма помощ за него, за да стане самостоятелен човек, малко по малко, с помощта, разбира се, и на външни хора. Кметът връчи на Величко знак на община Стара Загора, който се дава за доблестни постъпки. Продължавай все така и винаги ще се намерят хора, които да ти помогнат. Категоричен бе кметът. Директорката на дом Мария Терезия, Латинка Петрова, разказа, че Величко е дошъл в дома на 5 години, нямал близки и приятели в Стара Загора. Вече 13 години живее там и всички го обичат. Помагал на възрастни хора в квартала и в момента, когато станал на 18 години, започнал да работи. Стана ясно още, че момчето е вратар на националния отбор по футбол на деца, лишени от родителски грижи. Истина направи това, което аз съм сигурна, че ще направят и всички други деца. Те са научени, че нещо чуждо, което е, не се пипа. То не е наше, то има своя собственик, който ще бъде много огорчен, ако не си го намери.
Както и ние, ако нещо си загубиме и не го намерим, също сме много огорчени. Стараем се екипа на Дом Мария Терезия да ги възпитаваме по този начин и дано да сме успели. Много съм благодарен и впечатлен от постъпката на Величко. Срещнахме се с него, предложих му работа, предстои ни още срещи, каза бизнесменът Иван Енев, чиято чанта е намерило момчето. Благодарен съм му. Срещна с него, разговаряхме. Предстои ни още една среща, която сме си обещали двамата. Предложих работа също на момчето. И вече от тук нататък, след срещата с него, ще му обясня какво е предвид, ще види за какво става дума и той ще се прецени от тук нататък какво ще прави. На мен чужди вещи не са ми нужни. Кратко отговори на въпроса защо е върнал парите Величко. Стана ясно, че тогава е имало у себе си лефи 50 от 33-те, които има за месеца. Това, че така са научили, да. Разбрах, че тази чанта не е моя, за да барам вътре. Тя е чужда. Вътре има и важни неща, които ще му трябва на човека. Тук на мен чужди вещи не са ми нужни. По време на срещата стана ясно, че община Стара Загора е поискала от Министерството на труда и социалната политика Дом Мария Терезия да не бъде закриван, а преустроен и там да има два центъра за настаняване от семеен тип. Шофьор с отнета книжка предизвика верижна катастрофа в Стара Загора. Происшествието е станало на кръстовището на булевард Свети Патриарх Евтимий и улица Индустриална. 22-годишен старозагорец с отнето свидетелство за управление на превозно средство навлязъл с автомобила си на червен сигнал на светофара, след което заради движение с несъобразена скорост изгубил контрол над автомобила, който се ударил с задната си дясна част в стълб от тролейбусната мрежа. След удара колата се върнала на платно и ударила друг автомобил, управляван от 31-годишен мъж. От происшествието тежко е пострадал единият пътник. Знамето на Старозагорското въстание ще предвожда шествието на Стара Загора на 3 март. За четвърта поредна година 300-метровия национален флаг ще извърви пътя от центъра на града до мемориален комплекс Бранителите на Стара Загора. Реплика на знамето на Старозагорското въстание ще предвожда шествието на хиляди, дошли от различни кътчета на страната, които отново на националния празник 3 март ще понесат към мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора 300-метровия национален флаг. Очаква се шествието, което се провежда за четвърти път и се радва на все по-голяма популярност, да пристигне на мемориала по обед, когато там ще започне официалната церемония за полагане на венци и цветя. По този повод в Стара Загора ще се проведе кръгла маса на тема «Пътят към свободата» с участието на професор Андрей Пантев и професор Пламен Митев. По време на събитието ще бъде представена репликата на знамето на Старозагорското въстание, изработено от художниците Димо Генов и Михаил Косев. Счита се, че знамето на Старозагорското въстание от 1875 година, едно от малкото знамена в страната от преди освобождението от турско робство, е вероятният първообраз на националния трибагреник. То е изработено от самите участници в Старозагорското въстание и сега е част от постоянната експозиция в Регионален исторически музей, подарено през 1907 година от Опълченското дружество, в което е имало участници в събитието или техни родственици. Подробното описание, което го съпътства, е записано, че то е трицветно – бяло, зелено и червено. Ще бъдат дискутирани още политическите борби на българите за национална независимост през втората половина на 19 век. Участието в чети и леги, създаването на революционен комитет по времето на Левски, Старозагорското и Априлското въстание и Руско-турската война от 1877-1878 година. Кръглата маса е организирана от община Стара Загора и регионалния исторически музей и е част от програмата, посветена на 140-та годишнина от освобождението на България.
Продължаваме с спортните новини. Отборът на Берое постигна изключително ценна победа с 4-1 при гостуването си на Черноморе в среща от 21-я кръг на Първа професионална лига. Радослав Василев откри резултата за домакините, но още до почивката стигнаха до пълен обрат след хет-трик на Педро Елженио. Крайното 4-1 оформи Мартин Камбуров. В другия матч с старозагорско участие Верея допусна тежко поражение у дома с 0-5 от ЦСКА София. Стара Загора бе домакин на 8-ми международен турнир по художествена гимнастика за Купа Берое. Надпреварата се проведе в спортна зала Иван Вазов с участието на близо 400 гимнастички от страната и чужбина. В спортна зала Иван Вазов в Стара Загора се проведе 8-мият международен и републикански турнир по художествена гимнастика за Купа Берое. Над преварата се включиха рекорден брой участнички – близо 400. Турнирът бе открит от заместник кмета на община Стара Загора Красимира Чахова. Скъпи родители, щастлива съм да ви посрещне днес в обновената спортна зала Иван Вазов, която предоставя още по-добри условия за спорт. Спортът е не само радост от движението. Той е една емоция. Той е една магия. В спорта винаги има победители и победени. Винаги има щастливи и разочаровани. Пожелавам ви преди всичко да се забавлявате и да се радвате от това, което правите. Успех на участничките пожела и областният управител на Стара Загора Гергана Микова. Празник на младостта и красотата. Празник, в който вие ще дадете всичко от себе си, за да покажете, че сте постигнали онова, към което се стремите. Празник на добротата, празник на всичко онова, към което човечеството се стреми от началото на своето създаване. Щастлива съм да ви приветствам в нашия хилядолетен град. Надявам се, че тук, освен че ще постигнете големи успехи, ще намерите и нови приятели. И нека победят най-добрите. Състезанието бе двудневно, първо за годината, като по-скоро целта бе да се сверят часовниците, коментира старши треньорът на спортен клуб по художествена гимнастика Берое Антонета Терзиева. Доволни ли сте от представянето на гимнастичките от Берое? И да, и не. Много повече могат. Просто не успяха вълнението или... Не знам точно. Не бяха стабилни. Това е първо състезание за... Първо, да, но аз понеже знам как работят в залата и затова казвам, че те могат много повече. И все да го покажат по-нататък. Доволна от организацията и силния интерес от страна на родните и чуждестранни клубове бе и Красимира Филипова, главен съдия на турнира. И всяка година е все по-масово и все по-силно. Има деца от нови клубове, които се представят неочаквано добре. И това може само да ни радва. И това говори за вече голямата популярност на турнира. А силна ли е конкуренцията и така традиционно, кои клубове имат най-добрите състезатели? Ами появява се нов клуб София Спорт, който е тръгва много силно. Традиционно Левски и Лиана се представят добре. Ще видим и при жените какво ще е положението утре. Но при малките очаквам изненади, защото така говорят, че има много нови талантливи деца. А какво е мнението ви за международното участие? Международното участие от Гърция до сега не е било така масово. Очаквахме гимнастички от Бразилия, които бяха възпрепятствани. Друга година, поне в тия възрасти, е било по-масово. Очакваме утре да дойдат още. Отбор от Молдова, който пристига с една много силна съдийка, която участва по световни първенства. Елена Комендант, която води един от силните клубове в Молдова. И те също се представят много добре. Официалните лица наградиха победителките в различните дисциплини. Волейболният отбор на Берое Стара Загора записа трета поредна победа в Националната волейболна лига за жени, след като се наложи у дома над Славия с 3-0. Срещата бе от 12-ти кръг на родното първенство и се проведе в Общинска спортна зала Иван Вазов. Женският отбор на Берое постигна категорична победа с 3-0 гейма при домакинството си на Славия в среща от 12-тия кръг на Националната волейболна лига.
първия гейм момичетата на Страхил Балов доминираха напълно на терена, като не оставиха никаква възможност за противодействие на белите. Втората част бе доста оспорвана. Преди първото техническо прекъсване Славия поведоха за кратко. След това серия на Виолина Николова промени резултата в полза на домакините. Играта продължи точка за точка, но в крайна сметка Бероя се оказа по-издръжлив и увеличи аванса си на 2 на 0 след 28 на 26. Третият гейм също не предложи голяма интрига на зрителите. След 10 на 8 Бероя се откъсна и оформи голяма предина, след което спечели с 25 на 14 и 3 на 0. В следващия кръг Бероя гостува на Левски в столицата. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Приятна вечер от мен. Повече новини в сайта ни zagoranews.bg.